Сега към друга тема, която е важна за всички нас като потребители, а и за бизнеса в България. Парламентът прие тази седмица окончателно закона за еврото. Това е част от ангажиментите, поети от страната ни, по отношение на нормативната рамка за влизане в еврозоната. Дата за приемане на еврото в този закон няма, пък и знаете, страната ни чака окончателно да получи зелена светлина от Брюксел. На базата на това да покрием всички необходими критерии. Какво има в този закон, как ни засяга като потребители, това ще коментираме в студиото с моите гости. Тук са Преслав Китипов, председател на Сдружение Институт на дипломираните финансови консултанти и Деян Василев, финансов експерт. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Да кажем в началото какво съдържа този закон, какво регламентира, което е важно за нас като потребители при тази промяна, която очакваме всички да настъпи с влизането на страната ни в еврозоната. Заповядайте. Първо да кажа добър ден на зрителите и на вас и да изразя моето задоволство от това в по-широк план, че имаме работещ законодателен орган, защото без това нямаше да се случат нещата и нямаше да може да изпълняваме тези критерии, за които говорим. По отношение на нас като потребители, този закон е изключително важен. Защо? Защото регламентира как ние ще се ориентираме в тази обстановка при приемането на еврото, а именно изписването на цените, колко време може да обменяме тази левовете към евро, това нали, ще може да става в цяла една година и по-нататък, нали, безсрочно при определени... А разплащането в двете валути е за един месец след приемането, нали така? Точно така, като има едни тънкости, че може да се връща само в евро, ако нямаш достатъчно евро, пък трябва да върнеш цялата сума в лева, т.е. не е нещо, което не е нещо, което ще затрудни бизнеса и съответно потребителите. С други думи, не е страшно. Едното, драма което... няма. Не е никаква в никакъв случай. Единственото е това, че ако доближим тези критерии, по-точно ако ги изпълним по отношение на инфлацията в средата на годината, е малко необичайно, но пък се оказва, т.е. да се приеме такава съществена промяна в средата на годината, но в крайна сметка България има традиции в тази посока. Т.е. говорите за евентуално влизане в еврозоната средата на следващата година. Това ли имате предвид? Това имам предвид, защото закона задължава искане на конвергентен доклад, т.е. на доклад за сближаването, в момента, в който изпълним тези критерии. Да, може да поговорим и за тях, разбира се. Че последните доклади и на Европейската комисия, и на Европейската централна банка от края на юни, всъщност стигат до извода, че само по един от критериите, именно за инфлацията, все още не отговаряме на икономическите критерии за влизане в еврозоната, нали така? Точно така. Инфлацията в България е съвсем малко по-висока от тази на референтната инфлация за Европейската общност и има закон, който задължава българското правителство в момента, в който в даден месец ние покриваме този критерий. Очаква се до края на тази година, 24-та, инфлацията в България да се нормализира, да поискаме нов конвергентен доклад от Европейската централна банка и Европейската комисия, който се очаква е да е формалност и фактически наистина и аз искам да се присъединя към това, което Преслав казва, въпреки невъзможността да се сформира редовно правителство, въпреки всичките перипетии, от техническа гледна точка България от много време се готви за влизане в еврозоната. Най-популярната цифра в България, чакай сега да не объркам цифра, нали, с десетични запетайки, ще бъде 1,95583, защото няма да има българин, който ежедневно няма да използва тази цифра при превалутиране в преходните периоди и тя ще бъде запечатана в съзнанията на нашите поколения. Представим си след 100 години, нали, нашите внуци, правнуци, каквото е 1,95583. За всички нас това ще е много важен преходен аритметичен елемент. В закона няма нищо сложно, нещата са много стандартни. Затова и така бързо беше прието одобрение от Европейската централна банка. Сега предстои и бизнесите, фирмите. Знаете, преди няколко месеца имаше изследване на Асоциацията на търговските вериги на нехранителни стоки, които казаха, не сме готови, няма нормативна рамка. Закона за приемане на еврото дава всички тези детайли на бизнеса за счетоводство, за оповестяване на цени. И все пак не бива да се подценява, беше споменато, че фирмите имат нужда около 6 месеца да се подготвят етикетите за цените. Замислете се, всички магазини, всички места, където може да видите цени,
сега те трябва да са в преходния момент, трябва да са в двете валути. И в евро, и в лева. Българските пощи в малките населени места ще обменят безплатно в продължение на 6 месеца. Те се готвят. Снабдяване на кешова наличност, на евра, левове, за да могат да се изтеглят. Така ще има един интересен период. За мен най-интересно е, дай Боже да посрещнем критериите, дай Боже новите избори да произведат отново това про-евро мнозинство, което си се получава. И дай това... Боже да имаме редовно правителство на Дай Боже, но дори да нямаме много... Икономиката си върви, това върви казвате си... вие, въпреки политическата криза. Точно така, гражданите, бизнеса, нека да се подготвим, да си припомним аритметика, деление. Виждате и в Хърватско наскоро беше прието, нямаше спекулативни бумове. Институциите просто могат да си вършат работата и без редовно правителство за такъв, такава техническа стъпка, бих го нарекал като приемането на еврото. Как ще отговорите на един от най-големите страхове на българите, изобщо откакто се заговори за влизане в еврозоната, именно поскъпване, повишаване на инфлацията, недобросъвестни търговски практики, в които търговците ще се опитат да се възползват от ситуацията, за да реализират по-големи печалби? Първо да тръгна от там, че в крайна сметка именно ценовия критерий, т.е. критерия за ценовата стабилност определя именно това нещо. Представете си как сега под последни статистически данни очакванията за трите държави в еврозоната с най-ниска инфлация са около 1%. Ние не можем да надхвърлим плюс 1,5%, което значи 2,5% инфлация. Тоест, първо, влизането ни в еврото е добре за стабилността и за българският потребител. Защо? Защото определя стабилност на цените и не изпреварваща инфлация спрямо държавите, не само трите с най-ниска инфлация. Първо, т.е. това по отношение на критиците на еврото, какво ще трябва да стане. Второ, по отношение на търговците, които могат да си позволят или биха искали да си позволят, да кажем, некоректни практики. Именно заради това е двойното изписване, това, което предполага, че всеки един български гражданин ще може да сравнява, което, впрочем, не е чак толкова трудно, с изключение на тези 6 цифри 1.95583, защото не е 2 към 1, както някои го смятат. Например, ако нещо е струвало 100 лева, ще струва 51 евро, т.е. това не е поскъпване, това е точно обмяната на валутата. Така че недобросъвестните практики би трябвало да се регулират от закона, от Комисията за защита на потребителите, от всички институции, които са въвлечени в процеса. И аз искрено вярвам, че в тази ситуация няма как да се получат такива аномалии. И трябва и ние внимателно да следим етикетите, нали така? Точно така, хората да си гледат цените, да се, как да кажа, да се ориентират добре, но вижте, в България, виждате, имаме вече големи вериги, хранителни магазини, големи вериги от различно естество. Тези вериги са европейски играчи, те се държат коректно. Не са така наречените копърки, нали? И тези бизнеси, които се държат като копърки, просто те ще бъдат наказани от потребителите, тъй като ако някой си позволява да увеличава цената, да си играе с курс на обръщане, хората ще си отидат във фирмите, които са коректни. И България е достатъчно стабилизирана вече от толкова години. Благословията да сме във валутен борд също е невероятна, защото от много години този фиксинг 1.95583, днеска доста го повтаряме. Тая мантра си я знаеме и според мен е въпрос просто като граждани, като общество да прескочим този, бих казал, малък трап, малко препятствие. Какво очаквате да се случи с лихвените проценти? Друг важен въпрос. И също така, има ли опасност политическата криза реално така да минира пътя на едно от големите очаквания за това, че ако предположим, че така или иначе не се роди редовно правителство след поредните избори, така че да не се стигне до повишаване на чуждестранните инвестиции, нещо на което всички се надяваме? За лихвите мога да кажа съвсем набързо, че част от закона е, ако имаш кредит в лева, ипотечен, потребителски, когато той се преноминира в евро, лихвеният процент не може да бъде променен по никакъв начин. Базата, която банките използват за определение на променливата компонента на дадена лихва, нали, обикновено е лихва плюс фиксирана надбавка, ако бъде променена евровата променлива лихва, тогава надбавката
надбавката така трябва да бъде променена, че да се получи същия лихвен процент, какъвто имаш, да речем, към 1 юли. Това, което е интересно, че на макроикономическа гледна точка, Европейската централна банка в момента е в процес на плавно намаляване на лихвите. Беха намалени с 4% от 4 на 3,75%. И т.е. в следващите месеци предстои намаляване на Европейската централна банка лихвата, което е добре и за кредитополучателите, но в България, понеже има свръхликвидност средства в лева, когато бъдат преденоминирани в евро, българските банки ще имат ликвиден ресурс и не очакваме лихвите по никакъв начин да се променят и ще останат на сегашните нива. Само да уточним, лихвите не се делят на 1,95583. Остават си същите. Това е опит за шега от моя страна, тъй като това не са парични единици, а са лихви. Другия въпрос... За инвестициите. За инвестициите, в крайна сметка, това, че влизаме в еврозоната, това, че ставаме част от европейското семейство, повишава нивото на сигурност и на доверие, което всъщност автоматично означава поне по този критерий сигурност и доверие, че инвестициите би трябвало инвеститорите да се чувстват спокойни в тази среда и оттам нататък да правят своя бизнес. Сега по отношение на това дали имаме стабилно правителство или не, тук разбира се, че всеки един инвеститор предпочита стабилност и предвидимост и имаме какво да направим като общество, тъй щото такова правителство най-сетне да има. Добре, разбирам от разговора ни до момента, че според вас е напълно реалистично да не се чака до началото на 26-та година, а още в средата на следващата да влезем в еврозоната. На финала ще ви помоля за няколко финансови съвета към нашите зрители. Постоянно говорим за това, че българина не е достатъчно финансово образован и оттам идват и многото митове, които обитуват в публичното пространство и страховете на хората. Така че заповядайте. Ако позволите аз да започна. Финансовата грамотност е една тема, която е изключително важна. А освен това, добрата новина е, че държавата обръща сериозно внимание на тази тема и разработва своите механизми, обучителни материали и прочее. И това ще се случи в определено, в съвсем обозримо бъдеще. Защо е важно това? Защото всеки човек, който знае базови икономически механизми, може да оцени ситуацията и оттам нататък да подходи към личните си финанси, така, щото да бъде спокоен, да бъде уверен, да гледа напред и да си конструира своето финансово бъдеще. Това е изключително, изключително важно. Това, което бих казал е, влизането ни в еврозоната е още една стъпка към присъединяването на България към нормалния свят, към цивилизования, икономически проспериращия. Доходите на българите растат и с това расте и тази финансова култура от използване на различните финансови инструменти. Това, което аз бих така... интересно ми е инвестиционната култура, ако може за нея да говорим. В момента някакси българите, болшинството от инвестициите са или в апартаменти, или пари в банки на нулева лихва. Добре е хората през следващите години, а и законодателството да окуражи пенсионните спестявания, да са в фондовите пазари, където се генерират много добри доходности от доходностите на фирмите, печалбите на фирмите. Така че ще ми се и в тази посока да бъдат по-диверсифицирани спестяванията и инвестициите на хората в България. Добре, благодаря. Да, искате да кажете... Може би да допълня, че това, което каза Деян, е изключително важно. Защо? Защото ние сме банково ориентирана икономика, всеки е свикнал на кредити, на апартаменти и така насетне. Но никой не се замисля, че ако не може сам да прави бизнес, е добре да участва в бизнеса на другите. Това именно е инвестицията, за да можеш да получаваш добавената стойност, което означава повишаване на богатството. Да, добър финал за нашия разговор. Ако не можете да правите бизнес, участвайте в бизнеса на другите. Благодаря ви за това, че бяхте наши гости. Сега се разделяме за кратко. Вижте рекламите след